Не мога да разбера кой би искал да спи с тебе. Не се засяга, ама... Те много хора има, искат който да спа с мене. Ти ма гледаш така сега вечерта, не може да ме познаеш. Въобразявам се като жена. Има си много такви елементарни неща, нали? Как да се държи човек. Какво се случи преди 13 години? Как така стана, че принца дойде на вашата сватба? Бяхме много женени с жена ми и Антон Карагьозов, фондация, нали, лидер в Столипиново, и реши на нас да направи сватба. Принца е искал да имаме тук циганска сватба, ромска сватба. Като баща ми беше майка, помоли дядото да даде тази жена. Ти оптимист ли си по принцип? Не, аз съм си обикновен човек с. Аз работя като на легално такси. Приказка. Представете си, например, че имате парите на кралското семейство. Каква сватба бихте си направили? Ще събирам целият локомотив на моята сватба. Целият локомотив!